ако все пак изгледаш днешния клип, без да се вслушаш в нашите съвети, тогава поне си изправи стойката. Защо не трябва да тренираме трапец? Повечето хора са с доминантен трапец, раменеца им отпуснати напред и вие просто клоните или вече си имате развито гръбначно изкривяване. Последния начин. Раменеца максимално отпуснати напред и започвате зверски много да напрягате трапеца. Когато се натисне, пръстите ми не потъват. Той е напрегнат като камък е. Как трябва да бъде самата позиция? Научете се да натискате раменете назад и надолу, за да може трапеца да се отпусне, за да не притискате нерви, за да нямате дискомфорт и за да може стойката ви да е изправена, а не изпъчена като някой инстаграм кифо. Значи батките, които стоят така, са абсолютно противопоказани за всичко възможно на света. Точно така, но пък ако това го заявим откровенно, честно да ви кажа, те ще си изгубят, както се казва, лиценза за авторитет, защото нали знаете, потника, трапеца, раменете, трябва да се вдъхва малко респект, бе. Тези, които влизат за първи път в залата, искат гърди и бицепс. Тези, които са напреднали, искат трапец. Точно така. Защо не трябва да го тренираме? В крайна сметка казахме, от тук минават доста нерви. Медиалният нерв, който ви отговаря за изтръпването на пръстите, който ви отговаря за движението на ръката. За да може той да функционира правилно, за да може да ви подаде някакви нервни импулси към горните крайници, трябва трапеца да е отпуснат. В крайна сметка искаме този нерв да се инервира малко. Какво друго ще се случи, когато изпускаме раменете? След 5, 10, 12 години най-вероятно сте виждали възрастни хора как започват да образуват една огромна гърбица и си хорят в тази позиция. Те вече не могат да се изправят. При тях това се е превърнало в патология. Така че, за да не станете по същия начин в напреднала възраст, просто си натиснете раменете назад и се научете да изправяте стойката. По какво друго може да забележим, че раменете ни се изпускат и трапеца отива на кино? Чупката в кръстната област. В момента, в който изпуснете раменете и трапеца ви вече е доминантна, ще забележите как заформяте една доста стабилна кръстна чупка. Последния начин. Изпочвате задника и това е защото се опитвате да компенсирате за изправената стойка. Ако някой ви накара да се изправите, вие сте свикнали с тази позиция, доста трагична гледка ще. А лопатката? Това е позицията на лопатката и нейната роля. Както виждате в момента, тя се напряга, излиза и буквално мога да я захвана с пръсти. В момента, в който натиснем раменете назад, отпуснем трапеца, тя се покрива изцяло от мускулната тъкан. Вече не мога да я захвана с пръсти. Тук избягваме вече няколко други проблема, които сме споменали в предишните ни клипове. Извинете ме за това. Така. Натискаме раменете надолу, отваряме гърба максимално. Защо го отваряме? За да може да изпълняваме всяко едно движение в ежедневието ни правилно и безболезнено. Значи не трябва да нон-стоп да дигаме нагоре, ами да се натискаме, научиме да натискаме надолу. Точно така. И това е основното движение, което искате да правите по време на ежедневието, по време на работа, докато сте на компютъра, докато сте в залата. Някакви други ситуации. При да правиш трапец и прави ето това упражнение, поне да го замениш, да не кажеш, че обемът ти е намален, да им го покажем. С най-голямо удоволствие. Така. Виждате позицията в момента, стандартна позиция за ковчки на лост или пък на някаква повдигната повърхност. От тук започваме да отпускаме надолу само чрез движението на лопатките и на раменете. Както виждате, обема на движение не е голям. Вие пускате 2, 3, 4 см надолу и това ви е макса. От тук в тази позиция, след като спуснете леко, опитайте се да натиснете раменете назад, да отпуснете трапеца и да отворите лопатките. Звучи лесно, изглежда лесно, всъщност е адски трудно и повечето от вас няма да успеят да го направят на първи опит или пък дори след седмица опити. Каква е целта на това упражнение? Да изградим двигателен навик. Ако го правите в продължение на 28, 9, 30, 40 дена, вие ще свикнете с тази позиция на раменете, ще свикнете генетиката надолу, докато шофирате, докато работите и докато сте в залата. Съответно, доста от вашите проблеми ще изчезнат, а стойката ви ще се изправи. Какво друго може да кажем за това упражнение? Има някакви полезни ефекти. Да, изправим се стойката и спирате да изглеждате като квазимодо маяк следващия път.